килограми Могамед Ибрагимов против Александридис. Настъпи във втората борба в Орадович. Знаете, всеки от екипите имат можност на по две измени по новите правила на Фила за вторите борби. Да видим сега Ибрагимов. Вероятно няма да има проблем и той. Видохме Ворадович, дека се работи за един извънреден борач. Младински европски първък, потов сениорски европски вице-шампион, бронзен от светското първенство 95-та година, четвърти на последното светско първенство в Красноярск. Се обидуват да им дадат поддръжка на своите борачи. В случая на Александридис. Без поеми за 62 секунди. За Ибрагимов. Нови два. Гледате на кой начин го прави това Ибрагимов. 3-0. Влегло повторно таму Ибрагимов. Гледате сега каква атракция. Три поени. Сега колко вкупно поени има. Би трябвало да има 8 поени. Така и покажува тамо Попов, делегатът на Фила. Изворена акция изведе Ибрагимов. Няма же Александридис да му се спротистави. Гледате, не успя да побегне никакво от мрежата, която е вплете там Ибрагимов около него. Сгора на това продължува. Разкошен талент. Едноставно какво да сака овде на гръците да им демонстрира оно, що денес в борението нещо значи. И некой напредок. Некой нов зафът, кой за ни е съвсем непознат. Шеста борба. Ибрагимов против Александридис води со 8-0. Ето, гръците не може да ги разводи, но ова поддръжка от трибините. Победа со туш, така е, би трябвало да биде во овој момент. Победа со туш на Ибрагимов. Гледате на кој начин. Още една победа. Два спрема 1. Е, овде гледаме много по-атрактивни борби.